Как се приготвят най-пухкавите и вкусни мини палачинки? Останете, за да видите. Всяка седмица ги приготвям поне веднъж, а тези едва успях да снимам след нападението на мъжа ми. Ето и какво ви трябва, за да ги приготвите и вие. 3 яйца, 1 чайна чаша кисело мляко, което развълнувате с 1 чайна лъжичка сода. Смесвате и прибавяте 1 супена лъжица захар. Трябва ви 2/3 чайна чаша брашно. Бъркате добре и трябва да получите по-гъста от обикновената палачинкова смес. Оригиналната рецепта се казва родопски колаци. Майка ми я беше изпратила и от тогава не спирам да ги приготвям. Точно 30 на минути са ми нужни за приготвяне на сместа и самите палачинки. Обръщам ги с помощта на щипка за лед. Просто тя ми е най-удобна. Радвам се, че се изпичат бързо и от двете страни, защото и сина ми и мъжа ми ги чакат с нетърпение. И двамата ги хапват с домашно сладко от ягоди, а вие можете да им сложите каквото най-обичате. Сега задължително си запазете това видео и не забравяйте да ми споделите впечатления, след като опитате най-пухкавите и вкусни мини палачинки.